Здравейте! Включвам се за кратко, за да покажа пратката си днес, която получих. Това са третата ми поръчка. AutoShip Aloe Vera Active Freedom за кости. Искам да ви кажа, че наистина действа. Active Freedom за кости, това, което е капсули и алоe вера, повлиява се супер на костите, т.е. има действие, костите престават да болят. Ето ви и Vita Active витаминките, живите витаминки, които ще опитам и които наистина тялото има нужда от тях. Благодаря ви.